Абе, Дими, брато, това не е твоята стая. Моята стая си, бе, брат. Стените не са зелени. Да, окей. И какво е това? Това не е твоето цвете. Ти нямаш фенери в твоята стая. Очевидно имам. Окей. Време е да ти обясня. Аз се преместих. Йей! Това е нещо, което стана от известно време, но за което вие не знаете. Ето, че вече знаете. Фактът, че прекарам доста време напоследък в София, ме накара да си замисля, че ми трябва някакво място за живеене, някаква нова барлога, някакво убежище, някъде да обитавам. И така се появи това място, моят нов дом. Всъщност обаче той си е напълно като стария дом. Околелето, с което разцъкваме от време на време, си е на мястото. Тук е този супер добър постер, който вие ми подарихте преди няколко месеца. Може би помните и Бъди. Ей, добро куче, ей! Къде и без малкият розов приятел влогих камерата ми, която малко прешасва в момента, но си е в пълна бойна готовност отново да влезе в употреба много скоро. И разбира се, какво е новият дом без моят борд. Вярно, не става много закаране в тези локви навън, но и той си е там и чака по-добри и по-топли времена. Вярно, има някои нови неща, като например ето този супер готин постер от 3 части и ето тези свещници, които наистина нямат никакъв смисъл, но просто ми харесаха и реших да си ги взема. Защо пък не? Та така, в момента живея в центъра на София, което означава, че около мен има доста интересни неща. Това е парка до нас. Приятно и доста добре поддържано място с много беседки, детски площадки и други готини местенца. Парк, в който съм прекарал голяма част от свободното си време. По-точно, пиейки бири на тази пейка, също на тази и тази пейка, пиейки бири на тревата и ей там отгоре. След толкова напитки трябва да изразя моята благодарност за наличието и на химическа тоалетна, от която очевидно не само аз съм се възползвал. Наблизо се намира и библиотеката Свети Кирил и Методий. Невероятно красива сграда, в която те посрещат сърдити лелички, карайки ти се защо не си върнал книгата на време и обяснявайки ти, че заради такива като тебе държавата ни е в такова състояние. Да, със сигурност, да. До нас е Националната художествена галерия. Внушителна сграда, чийто размер може да видите, като ги сравните с големината на хората, които са пред нея. Отсреща се намира и храм паметника Александър Невски. Една от големите забележителности на София, което разбира се я прави и много туристическо място. Факт, който личи от тази група чужденци, които използваха благата на модерните технологии под формата на селфи стик, за да си направят снимка. Мисля, че успяха. Малко по-надолу се намира и Народното събрание. Доста важна сграда, в която се куват законите на страната ни, но която в неделя очевидно беше затворена. И докато я снимах, си представях, че тази сграда в момента би била перфектна за сцена от хорър филм. Окей, това са между другото доста големи новини за мен и много се радвам, че най-сетне успях да ви кажа и на вас да не крия тази тайна дълбоко в мен, защото тя ме разяждаше. Може би. Ако ме видите някъде из София, знайте, че да, това съм аз и дано не ви се струва чак толкова странно от сега нататък. Не се колебайте, кажете привет, с радост бих си поговорил с всеки един от вас, разбира се, ако имам време и ако вие имате смелостта да ми кажете нещо, което е доста важно. Чао за сега от тук, мерси, че гледахте, цъкнете лайк на това видео и се абонирайте за моят канал, ако ви допада. Надявам се много да ви допада. Аз и моето ново растение, за което вие вече знаете, ви казваме чао и до нови срещи. Адиос!